Здравейте, братя и сестри! Искам да ви насърча с едно свидетелство. През миналата седмица беше по повод божественото изцерение, защото забелязвам, че много хора смятат, че това не е за тях, смятат, че техните заболявания са много тежки и невъзможни, едва ли не Господ да се прослави чрез изцерение на телата им. Затова моето свидетелство може да не е на някакво голямо заболяване, но все пак за ваше насърчение и въз основа на един стих от Библията искам да ви насърча с него. В 1 Петрово, 5 глава, 6 до 9 стих, Господ казва: Бъдете трезвени и будни. Противникът ви, дяволът, като рекаещ лъв, обикаля, търсейки кого да погълне. Съпротивете му се, стоейки твърди във вярата, като знаете, че същите страдания се понасят и от братята ви в света. И понеже забелязвам, че много хора казват: същите страдания, ние моите са най-големите, като моето няма никъде, много е тежко бремето, което нося, кръста ми е много тежък и така нататък. Аз искам да кажа за ваше насърчение, че човек трябва да бъде смирен по дух, ако иска да има резултат в това, което воюва срещу дявола и се съпротивява срещу врага. И така, една вечер се връщах от работа преди 10 дена и както някой път ми се случва, когато съм стояла на едно място и може би краката ми са били студени и ми е било леко хладно, ми се схващат от време на време, преди ми се схващаха стъпалата. И както се качвам в автобуса, той беше и притъпкан на всичкото отгоре, и сядам, бях с доста багаж, и изведнъж ми се схвана пак едното от стъпалата на определено място, така че обикновено гледам да стана на него, да го поразвижа, за да се отпусне. Обаче в тая навалица и с толкова багаж, просто това ми беше невъзможно. Също и на глас не можех да се моля пред хората. И тогава обаче се ядосах, защото виждам, че проблема е духовен. Няма как от нищото, нито времето е толкова студено, да се появяват тия проблеми от време на време. И реших, че ще го изгоня този демон, пък каквото ще да става. Няма да владее над мен, нито ще се съглася да ме контролира тази болка и това сгърчване, това схващане, което се получава от време на време. И почнах да се моля, смисъл да заповядвам на ум. Дори насочих си пръста към крака и казах: в името на Исус, излез ти, който причиняваш това схващане. Точно сега излез в името на Исус и аз няма да се съглася и няма да те оставя в моя крак. Първите няколко до минута някъде нямаше подобрение. Обаче аз не се отказах, продължих: в името на Исус казвам ти, излез, защото няма да се откажа, докато не излезеш. В името на Исус те изгонвам от моя крак. Съответно, този път даде резултат, може би след около 2 минути. Отпусна ме изведнъж, без да съм направила никаква физическа промяна на крака си. Изведнъж ме отпусна. Обаче след около 1-2 спирки, пак почна да ме схваща. Аз обаче видях, че това е, опитва се наново, ако мине номера. И пак заповядах в името на Исус, си казах, че няма да те оставя в крака ми, да си правиш каквото си искаш. Излез веднага.
Този път веднага ме отпусна след последната дума, която казах. И повече от тогава не ми се е схващало никой от стъпалата ми. И вярвам, че няма да се и повтори, защото вече знае тоя противник, който ги причиняваше тия неща, че аз няма да го допусна и няма да се съглася с това. Бъдете насърчени, скъпи братя и сестри. Аз съм от отбора на живот в Стара Загора и продължаваме без да се отказваме заедно с Исус.